Ами ако бяха играли по-разумно срещу Франция. Руснаците ли? Не, или нашите? нашите. Силни са. Ей, това гледай какво правят. 4 човека в спонтанната схватка. Още едно. Това да не е правене на еседа. Те нашите. Защото не сега с 2 човека ги блокират и при изваждане на топката те няма какво да направят. Защото аз видях няколко пъти как се играе с въртък. Ам ти в Унгария знаеш какво става? Не. Кажи малки в Унгария. Помниш ли с тази Глория, капитан, тази тървал? 10 метра. Звездите нещо.